Здравейте хора! Аз съм BullGamer и днес, както виждате, ще ви покажа вторият ми канал. Един момент, само нещо напоследък много ми бъгва OBS-а, не знам защо. Вече, както виждате, това е каналът ми, вече не се пиша BullGames, се пиша BullGamer. И ето тук всъщност можете да видите. Следователно реших тук само да оставя просто клипове като Happy Wheels, CSGO и Minecraft ще има клипове. А пък за този канал, който е вторият ми, Best Gamer, ето сега ще ви покажа. Тук вече, както виждате, имам два клипа само. И това ще всъщност е аутрото, можете да се абонирате. Тук ще качвам вече клипчета само на игри, които има в Steam библиотеката. Сега да ще ви покажа. Само не вляза в Steam. Ето имам 22 игри общо. Ето и Steam. Един момент само да оправя не обяш, добре. Ето и 22 игри. Ще снимам на игрите, които са ето тук, като Dark and Tedium, Football Strategy, Hacker Edition, Park 2, не знам какво ще снимам, Jertget 3 сигурно. Още какво, може би тук ще продължа да снимам, тук ще има клипове на Cat Mario, не знам. Може би ще има клипове на Bull Train Battle. И ако ви е харесал, може линк към вторият ми канал ще поставя. Не спирам да снимам в BullGamer, няма да спра да снимам. Това ще си е просто за друг канал. Ако искате да се абонирате, линка ще е в описанието. Благодаря за гледането и до скоро! Също така се извинявам обаче, че нямаше толкова дни клипове, просто бях много натварен с даскалото и не можах да качвам изобщо клипове, така че сега вече мога да се постегна малко, защото вече изпитванията приключват. И благодаря за гледането също така отново. Ще се видим в следващият епизод.